50 фирми. Сега, съберете ги и ще чуете общината, това е училищата, това, защото имат претенции, нали, към училищата за относно специалности, които обучават и така нататък. Съжаление, в моето изказване има негативни краски, но негативните краски се целят не друго, а всеки един от нас да си вземе своята поука и да търсиме в крайна сметка, нали, развитието на общината. Развитието на нас като общество. Двете неща са абсолютно взаимно свързани. Инфраструктурни проекти, които би ви засегнали по някакъв начин, ще ви спомена това, което ще бъде в най-скоро време. Парка, макета сме го изложили в община Петрич. Който иска да заповяда, винаги сте добре дошли. В парка има разположен амфитеатър за провеждане на културно-масови събития. Има един малък площад, защото Петрич ради от липсата на площад. Сега на Златен Кестен, как се казваше известната певица? Жанна. Добре. Виждате, че хората се катериха по фонтани, зад фонтани и така нататък. Тоест едно по-голямо масово събитие даже няма къде да проверяме. В парка е заложен площад, амфитеатър, изкуствен езеро, тичане, две игрища за волейбол, за тенис на корт и за баскетбол. Дай Боже да се случи и музея. Като тук ще отворя скалата за музея. Една от, ако мога да изтепенувам, една от 10-те причини, които ме накарва да се кандидирам за кмет, това, че 4 години подред като общински съветник предлагах да се направи нещо в посока музей. Да се инвестира, да се търси инфраструктура и така. В момента в музея се обитава в помещение достойно за механа и за нищо друго. Пак казвам, като дойдеш в един град, замислете си и вие където отидете. Където да отидете, първо търсите музея, площада, центъра. И няма от какво да се крием. Има какво да покажа. За това кандидатствената програма, която се надявам с гръцките партньори да ни бъде одобрена, и музея именно да бъде в долната част на парка от към Рокфелер. Но като си представяте музей, говорим и галерии. Галерии, външна част, с външна част на музея, с паркинг и с всичкото, както би трябвало да бъде една съвременно модерна изглеждаща сграда. В Петрич се оказа, че има и за мен, това е около към мен, се оказа, че има страшно много творци, като талантливи хора. Някой да е забелязал къде си излагат своите творби, или в градинка от време на време, или в фоето на читалището, което е 3 на 3, или в всевъзможни помещеница някъде там. И обикновено всеки излагат, те имали ограничени до 3 творби, защото няма място за всички. Пак губим всички ние. Нито един от нас не си знае творците в града, нито един от нас не знае кой какво прави. Един от тях ще е нашето лице след време в България. Един от тях ще е лицето в Европа, може би. А тук е време, май ние не сме му дали шанс да се покаже. Не сме му дали никаква перспектива. Затова сега първо правим клуб на творец, като да събирате хора. Също така млади хора с вас. Гарантирам ви, че ще ви е изключително интересно да ги чуете. Гарантирам, че ви е изключително интересно да видите най-различни творби от всекъв аспект, които се правят. Пак казвам, буквално за мен, защото аз също не съм това. Сега им правим клуб на твореца, дай Боже с музея да се случи всичко, там ще има голяма галерийна зала, в която да бъдат изложени всички творби. За да може, като дойде туриста в Петрич, да каже, да, има какво нещо, ще ида на банка, после ще ида в парка, в музея има какво да разгледам, после ще ида къде си. Това е целта на мероприятието, както и за, пак казвам, и за всички подрастващи. Да им дадем нов шанс и посока за развитие. Да им дадем причина да останат тук. Няма невинен, ако не успеем в развитието на града си. Да, ние като общинско ръководство, ние задаваме посоката. От нас това се иска. Амбициозни сме, млад колектив сме и се надявам да успеем. Давам за пример религиозното образование.
втората община в България сме, която въведе цялостно религиозно образование. Към този момент, защото той е доброволно, са записали 440 класника и от предучилищница почти толкова. Броя на незаписалите се от около 20 деца, което е по избор на родителите и никой не може да ги съди. Идеята на религиозното образование не после 800 човек да влезат в семинарията. Идеята е да възпитат ценности, да покаже кое е правилното и кое не. Само за 5 години от това образование в община Кюстендил имаме хора на промяна. Много отдавна там не мога да прочетем за агресия между учениците, самоубийство или пък на влизането на различни секти и окултни движения. Там религиозното образование вече дава своя резултат. Когато говорим за образование, за култура, спорт, туризъм, това са най-близките теми за вас, за това акцентирам, може би най-много на тях. Но да се върнем и на инфраструктурните проекти. За училище, за гимназия Пейо Яворов. Гимназия Пейо Яворов ще попадне в програмата Региони в растеж. Там имаме възможност да изградиме един терен 90 на 60. Това са голям терен, който ще бъде с изкуствена трима. Това са по принцип изключително скъпи терени, но това ще бъде по проект, който сме кандидатствали и сме спечелили. Защо ни този терен? Знаете, че в момента само Беласица като деца тренират 290 човека. 290 деца тренират. Това са деца, които сме ги изкарали и в момента са на терен, спортуват и имат амбиция да се докажат. От 120 деца, с правилното менажиране от на 290 деца, създавахме школи по селата, за да не се налага да пътува всеки дете добре, защото не всеки има възможност. Идеята е, точно както ви казах преди малко, пред тия деца създаваме за всеки един от тях някаква мечта. Удоволствие. Не се знае кой ще е Бербатов. Може следващия път да е от Коларо, може да е в Петрич, може да е къде ли не. Но ние им даваме възможност. Сега и те трябва да положат малко повече усилия в тази посока. Напълно ще реновираме детска градина Калина Малина, училище Горси Делчев, училище Вапцаров. Да създадем необходимите условия. Чисто инфраструктура. Ще кандидатстваме за огромен проект, който е за Хераклея Синтика. За тази Хераклея Синтика да може да продължим с разкопките. Има направени между другото снимки, казвам го за първи път официално казвам, има направени снимки, които излезат като резултат преди не повече от 2 седмици. И там, където са намерени лоските глави, ако някой от вас е отишъл, след това се очертава на площадно пространство. Под площадното пространство, което очакваме да е празното, се оказа, че има много сериозни сгради, които на един по-късен етап ще разкрием. В момента сертифицираме цялата област. Сертифицираме, за да може